Особено Фейсбук не ни ли превърна всички в лайори и в... Ами да, има го и това, и фалшивите реалности, фалшивите идентичности. Човек може да се представи за някой друг. В моя роман няма този сюжет, който го има. Значи, това не е, разбира се, много добре си дам сметка, че това не е първият роман, който третира тези въпроси. И филми има такива. И най-вече за хора, които сменят идентичността си и се представят за други. Тук нямаме това, е по-скоро следенето. А това е една тема, която у нас, за съжаление, е много важна. Имаме травми от недалечното минало. През последните 20 години стана ясно, макар и на така малко по малко, че и до ден днешен до голяма степен на ключови позиции в нашето общество са хора, които са работили за тайните служби в България. Т.е. са следяли своите съграждани, работейки за една политическа полиция, което е доста неприятен факт. Не може всичко да се поставя под един знаменател, някои хора са имали са били притискани и така нататък, други твърдят, че нищо лошо не са правили, но цялата тази двойственост, фалшивата идентичност, ние всички малко или много сме го преживявали. Човек имаше, си спомням, една статия беше излезла в България още в комунистическото време. Един шведски журналист беше изумил как бил тук по Великден. Великден вечерта всички с свещички се прибират от черква. На следващия ден бил 1 май. И всички на манифестация с портрети на Ленин и Георги Димитров и с червени знамена. Разбира се, той не е знал, че хората са принуждавани да минават по тези манифестации, но ето това е една двойствена самоличност, която всички ние, по-старото поколение, разбира се, защото сега вече има млади хора, които са родени след това време и не могат дори да имат книжни представи за него, сме го преживяли това. Така че в известен смисъл, макар и не в виртуалната реалност, а в една много по-страшна реалност, ние сме преживявали това.